По време на курсовете TCCC, медицинска помощ за напреднали в рискова зона, ползваме това голямо разнообразие от екипировка, за което набързо ще ви разкажем. Като цяло за нашия курс разполагаме както с чисто военни способи за оказване на първа медицинска помощ, които се използват в TCCC, както и материали използвани в спешна медицинска помощ от професионални медици, парамедици и така нататък. Разполагаме с кръвоспиращи материали, Целукс и Combat Gauss, хемостатични превръзки с това, може да погледнете, има два изложени варианта, като над тях забелязваме, че разполагаме и с така наречените израелски превръзки, различни видове с различни размери. Като след това можем да се насочим над превръзките за овладяване на огнестрелни рани в гърдите, а именно така познатите за повечето хора в тази аудитория, чест сил превръзки, различни модели с различни системи за вентилиране. Разполагаме също така с по-старата генерация на кет турникетите, както и с последна генерация кет турникети. Също така и софт турникети, но не на последно място и така наречения слад турникет. Разполагаме с два варианта на екипировка, такава, която може да бъде използвана при директни действия, също така и такава, която може да бъде използвана в горска среда. Идеята на този тип екипировка е да покажем как различните видове медицински способи бъдат прикрепени към екипировката на операторите и съответно как бива да бъде действано с тях.